майка и съпруга. И днес ще разкрие пред нас своята нова мисия. Аплодисменти за топ-моделът Ирена Милянкова и председателят на Движение за българските майки Росица Букова. Много ми е драго. Заповядайте. Здравей, Ирена, много ми е драго. Здравей и на мен. Всъщност това е Кристина Николова, не Росица Букова. Тя не е тук при нас за днес. Правихме легав. Вие сте Аз председател? съм член на управителния съвет на фондацията и много дългогодишен доброволец там. На Движението на българските майки. На българските майки. Ирена, с какво те спечелиха техните идеи на тяхното движение? Много ви благодаря, че ни поканихте и че имаме възможност да разкажем пред вашата аудитория за нашите дългогодишни взаимоотношения. Как се случи? Всичко стана много естествено. Фондацията е основана от български майки, които се срещат в форумите. И аз също като майка проявявах голямо любопитство по време на бременностите си. Често съм посещавала различни теми, основно във форум БГ Мама. И запознавайки се с техните каузи, техните проекти, инициативи, които организират, те ме спечелиха и започнах активно да се включвам в тяхната дейност преди около 4 години. Най-важното и основното, което аз искам да кажа е, че един вид също съм доброволец и това, което правя, е да извеждаме децата от институциите. Това е една от основните дейности на фондацията. Именно да подаряваме едно по-различно изживяване за децата, тъй като те израстват в тези институции и може би за нашите деца това са ежедневни изживявания, но за дечицата, които са лишени от родителска грижа, това се случва много рядко, тъй като персонал в домовете е ограничен и ние, доброволците, имаме възможност да ги придружим, да им подарим едно прекрасно изживяване в парка, да ги разходим на Витоша, също така да ги заведем на театър. Криси ще ви разкаже с подробности за проектите, върху които работим последните години. Ние ще говорим за всички тези проекти, но преди да излезем в кратка пауза, искам да те попитам ти как се отнесеш към определенията за теб, че си едно от най-красивите български лица на майки в България. Майчинско лице. Да, това ме ласкае, но аз искам да покажа на хората, че всъщност това, което правя, може всеки един от нас, отделяйки малко време, не коства кой знае колко. И реално ние решихме, че сега е подходящия момент да обявим нашите отношения, тъй като един вид аз съм популярно лице, бих могла да дам пример и да спечелим повече съмишленици. Добре, сега кратка пауза.